Сингулярност е стилистично новаторски роман и следва темите за загубата, миграцията и майчинството. Книгата разказва историята на две жени, чието съдби се преплитат в символична черна дубка, място където страданието клони към безкрайност. Едната героиня е майка избягала от война в неназована страна. Тя търси изчезналата си дъщеря и в отчаянието си се хвърля в океана. А свидетел на самоубийството и става друга жена, която малко по-късно научава, че бебето, което очаква е мъртво. Докато лежи в болницата, отказвайки да бъде подложена на принудително раждане, тя си припомня живота си и този на семейството си избягало от войната. Романът е написан по привидно хаотичен, но всъщност напълно последователен начин, който подчертава емоционалната тежест в историите на героините. Авторката Балсам Карам успява да създаде атмосфера на дълбока скръп и загуба, като същевременно изследва актуалната тема за съвременното преселение на народите. Сингулярност е книга, която оставя дълбок отпечатък върху читателя и предлага нови перспективи за разбирането на човешката болка и страдания.